Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Започвам с една тема, която повдига Кольо Неделев, който пита защо в крайна сметка толкова голям отбор като Мерцедес не позволява и на двамата си пилоти да се състезават при равни възможности, а Ботас трябва да подпомага Хамилтън при положение, че номер 44 или иначе може да си спечели титлата. Ще се даде ли шанс на Ботас, подобен на този, който имаше Росберг, или той ще остане балансьор в отбора заради липсата на напрежение и в крайна сметка така успеха да бъде постиган по-лесно за тях, за да си продължава договора Валтери. Значи темата за равнопоставеността в всеки един от водещите отбори постоянно се появява тогава, когато в някакви конкретни състезания възниква една или друга ситуация. Специално при Мерцедес, те в продължение на доста години се опитват, до някъде успяват, до някъде не, да лансират тезата, че двамата им пилоти са абсолютно равнопоставени, че в крайна сметка имат един и същи шанс да спечелят шампионата, да спечелят дадени състезания, макар че на практика в една най-малка част от самите Grand Prix уикенди нещата не стоят точно така. Валтери сам анализира своето представяне в края на сезон 2019 година като серия от пропуснати възможности в състезанията. Естествено, като типичен финландец, изобщо като един млад човек с много специфичен характер, Валтери търси причините за това да не успява да се достига нивото на Хамилтън в самия себе си. Има много потвърждения наистина на недоброто му престане в дългите серии от обиколки, в начина по който не успява 100% да настрои автомобила си така добре, както това успява да направи Хамилтън с неговия екип. Има обаче и наистина доста случаи, в които двамата съвсем не са равнопоставени, което специално през тази година се случваше най-вече в квалификациите, за което Валтери, за разлика от Росберг, за разлика от много други пилоти в миналото, така предпочита да премълчи, да остави в страни онова, което става вътре в отбора. При избора на стратегия, например, и особено пак се връщам към квалификациите и моментите, в които двамата излизат на пистата. Единия на чиста писта тогава, което е ключово, другия в не същата позиция. Естествено, че двамата не могат да бъдат при оптимални условия, но трябва наистина да се спазва този предварително избран ритъм, предварително избран график на излизане на единия пилот като водеж в една квалификация, в следващия това да става по обратния ред. Нещо, за което примерно Ферари бяха много шумно критикувани, много дълго се коментираше това как Люклер не е изтеглил на Монца примерно Себастиан Фетел, а оставаше назад примерно квалификацията в Сингапур, където Хамилтън против предварително избрания план излиза пред Валтери, не му позволява да направи добра обиколка. Подобни случаи имаше и в миналото. Тото Волф се опитва да гради един имидж на човек, който дава равен шанс, който обича пилотите да се състезават, но пак се връщам към това. Предвид факта, че и тази година Мерцедес не разполагаха с автомобил, който е далеч пред останалите, нямаха този комфорт, който имаха в епохата Росберг Хамилтън, много по-елегантно до някъде успяваха да тушират изобщо първите искри на подобно напрежение между пилотите си. Валтери е такъв характер, че според мен едва ли можем да очакваме в следващия сезон или по-натам, ако изобщо двамата с Хамилтън продължават кариерите си заедно и в Мерцедес, да има някаква промяна. Валтери стартира много амбициран 2019 година, победи Хамилтън, след това обаче започнаха отстъпления и те са свързани от една страна наистина с избора на стратегия, с квалификациите и с самия факт, че Ботас по някакъв начин все още не успява да постигне постоянство. За мен най-големият проблем при него вече не е толкова скоростта. Той има в една обиколка, в квалификации, в една немалка част от състезанията, тогава, когато успява да накара колата си да работи така, че да му е удобно на него, гумите да работят по-добре,
но няма нивото на Хамилтън в страшно много отношения, включително най-вече в това, че Люис е страшно постоянен и измъква максимално възможния резултат от всяка ситуация. Дори когато не му е удобна, дори в така разбъркани състезания успява да се измъкне и да вземе максимума от ситуацията. Валтери не успява да направи това. А вече самата политика в отбора, тя едва ли ще се промени, кой знае колко в следващия сезон, но според мен за Ботас най-сериозната промяна трябва да бъде в това, първо да бъде по-категоричен, просто тези неща, които се случват, тя наистина да се изказват, защото да, в Ферари може да има много напрежение, може в крайна сметка да има и критики и напрежението между двамата да носи по някой път страшни негативи, но Шарл Люклер няма да се остави, нито пък естествено Себастиан Фетел да бъде втори пилот и по един или по друг начин интереса му да е увреден, нещо, което Валтери прави. И ако това се промени, което пак казвам, аз не смятам, че точно така ще се случи, но си мисля, че Валтери, ако се развие и в тази посока, самия Хамилтън каза, че тази година той е много по-силен, но ако той се развие през следващата година и като скорост, и като постоянство, като извличане максимума на колата, плюс малко повече твърдост в директната работа с Хамилтън, нещата могат да започнат да се променят по-добре в негова посока. Дали това ще е достатъчно, естествено, да се пребори с Люис, е съвсем друг въпрос, едва ли, но все пак може да бъде много по-силен съперник, отколкото беше през последните две години, да речем. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.